И здравейте на всички, добре дошли в епизод номер 18 от моето Minecraft оцеляване и в момента трябва да действаме светкавично бързо, за да накараме някои тия идиоти тук да хване. Аре, някой там се не види. Трябва да ги вкарваме. Още един. Сериозно ли? Никой няма да хване глупавия блок. Добре. Ауч. Ауч. Не ме стреляй. Този идиот там може да умре. Не. Сега трябва да действаме изключително бързо. Никой да не ме убива. Така. Да. Yes. Така. Сега. Почна да вали ли, бе? После ще обяснявам какво е това тук, ако се чуете. Сега трябва някакси да ги... залости от тея. Няма ръдни... А, yes! Така. Това ще е трудно. А? Не. Yes! Аз съм най-добрия. Така, сега по страшната част ще трябва да ги превърнем. А имам само едно такова. Дали ще се деспаунат, ако отида да взема още материали? Какво е това, дето постоянно ми се бие в лицето, бе? Добре. Бръщам се сега, никой да не е изчезва. Какво си ти, бе? А, пили! Ай! Ай, умри! Лаги, къде си, бе? Ау! Добре, добре, не убивай, както иде. Така, упс! А, да, това после ще обясня какво е. Разкарай се! Бе, вече са се деспаунали, вече ги няма. А, какво ми трябва? Трябва ми такова. Трябва ми... А, къде е тъпото стъкло? Трябва ми такова. А, такова. Е, такова. Така. И така. Бързо! Бързо! Всички да се махат, да не... от пътя ми, да ви няма. Чувам познато ръжене. Да му са не види, не взех никакви блокове. Така, всички ли са тук? Един, два. Къде е третия? Третия го няма. Добре. Добре. Тези тук не са добре един от друг. Нека пуснем да се правят първо по-ошените. Така. Не, няма вода! Упс! Здравей! Така. Всички не мълчат. В момента съм изключително зает. Ух, как ще разпадна при него. Сега. Там се не види. Тези не са добре един на друг, защото ако това се превърне, пък този още е зомби, то ще го ликвидира моментално. Затова някак се трябва да го преместим. Само не падай вътре. Трябват ми някакви блокове. Здрасти! Мръдни! Още малко! Не! Мразете! Мразете, бе! А, yes! Така. А, пили! Твоето простак идиот! Така. Ух, добре. Сега е по-добре положението. Така, сега. Разкарай се, тъпай! Кокошка такава. Сега какво трябваше да направя? Сериозно ли не сложих нищо тук? Така.
Така, докато това се прави, тук ще ви покажа какво имаме. Има един бучер, който не е зле. Ето този тук е най-добре от всичките. Име е Librarian, който продава. Първата му по-хубава оферта е ето тази, Silk Touch за 19 емералда и една книга. Другата по-хубава оферта е, има Protection 3, има още един Silk... Ау! Изчезай! Не! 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 Махай се! Ааа! Майко ти! Сериозно ли бе? За няма и секунда! Мразете, мразете! Чакай да не... Мразете. Да му са не види! Мразя тази игра! Остана тук. Аааа, защо се е в мен? Какво трябваше да направя сега? Трябва учо, захар и гъба. Стига е най-добрия ми величър. Следващия. Имаме още един. Още един Флетчер, който иска такова... Вече не знам какво иска, нищо не иска. Махай се от тука, бе! Мръсни кереш. Гънпода. Не! Ще се заловя! Всички да млъкнат. Бързо, тук, не, тук, какво хвърлих, нещо хвърлих. Газ, бързо. Давай! Пак не взех никакви блокове. Всички са тук, супер. Така. Малък изрод, такъв топанар. Сега съм тук. Хвърляме едно от тези от тук и чакам. И през това време може да направим две златни ябълки. Не така. Всъщност ми трябва три. Защото то топанар. Как? Не знам как стана този номер. Къде се появи? Направо с касата влезе. Така, този. Аз имам 4. Както и да е. Така. Не бе. Така. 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 Едно. Оцелих. Оцелил съм го. Две. Така. О! Лаги. И три. Упс. В момента играя с 12 FPS, не знам защо. И какво се случва? Така. Всички да стоят тук, след малко се връщам. Фил! Тей!
Да, здравейте всички, добре дошли в този епизод. Сега да спим, защото оп, не се спи в честа, спи се в леглото. Да, и къщата ми е взривена, ако не сте забелязали. Забелязали. Сега. Тъй. Защо толкова лаги? Нека оправим къщата, докато тия ги няма. Мисля, че едно такова ще трябва такова... О! Нямам ли спрус дърво? И тук става доста тясно. Нямам спрус дърво. Добре. Това мисля, че идва тук. Така. Трябва ми малко спрус. Гледай ги тия келеш, къде са накачулили? Ей! Мри! Идиот такъв. Квадратна глава, такава глупа. О, къде ми е бърдвето? Супер, това беше най-перфектното сичане на дърво. Мразя го този тъп. Та, в днешния епизод ще се занимаваме малко с тези вилиджери. Бях отключил тук една такова. Бях отключил онзи лайбрериан, който ви показах. Запарах вече какво ще да казвам. Майко, кой го убиха? Да, бях го отключил. Щях да ги преместа в при другите там в оно и каменото. Оно и там, дет на това. И щяхме да ги развием, да ги размножим. Ано сега умря! Защо умря? Къде ми е яденето? Ще игра с толкова малко FPS. Сега. И... тук съм ги заровил така по този дърт, защото първия път бях хванал няколко вилиджери и бях ги оставил тук и бях просто заградил там и от четирите страни и... къв си тя? И след няколко денощи на Minecraft такива нощи бяха умрели, не бяха ги превърнали. О, някакъв още друг стана човек, ето... не е лайбрериан. И бяха ги превърнали, не знам как, мисля, че от... ето от тези ъгълчета или от прозорците, нямаш на идея, но ги убиват някакси. И затова просто ги закопах в пръст тука. Та сега имаме... Йес! Имам тонове ръта на флеш. Злато, няма как ти дам злато, ти го отпиши. Добре, този не е лош. Ти си същия. То значи... този иска 39, този иска 38. Скъпчия. А този е... Weaponsmith. Той продава оръжие. За кол. Ой, кол имам доста. Хуу! Така, сега! Това беше стърсиращо. Тук прилича на не знам на какво. Сега трябва да ги преместим ето тук. Но първо мисля, че това трябва малко да го оголемим. Затова ще оголема малко тази постройка и ще се върнем, когато е време да ги преместваме. Да! Така, готови сме с първата част от плана ни. Сега ще прекараме малко релси до първия ни човек. Това трябва да го махна.
Така. Който е? Ето тук. Здрасти! Тей. Може би ето там били се свил. Мръдни! Така. Сега, ако всичко мине по план, слагаме количката. Айде, излизай. Така, бързо! Давай! Влизаш вътре. А така, супер. Ами сега. Ах ти, изрод! Изчезвай от тук, ще пръстам газа! Тей. Един е вътре, три остават. Сега трябва да си взема някак си... Никой да не ходи никъде. Ау, сори! Извинявам се! Тей. Това беше лесно. Сега остава и другите. Да си взема релсите. Упс! Не мърдай! Не мърдай! Искам да... Искам турчо да махна, бе! Та пак. Добре. Давай, ти си, качвай се. Айде! Айде, бе! Айде, не се инати сега! А така? Давай, ти можеш. И още един е вътре. Упси! Сега. Следва малко по-трудната част. Да ги намеря. Трябва някак си да ги намеря под цялата тази купчина. Пръс. Здрасти! Нямаш ли идея какво ще ти се случи? Тей. Разкарай се. Тей. Давай. Давай. Става тъмно. Ау! Защо е? Дай си ми количката. Не, въобще не си помисля да излизаш. Къде е коли? Сега, разкарай се от тук. Махни се, знам, че не обичаш, но се махни се. Тей. Нека спим. Да не си правим експерименти. Така. Остават ни още двама, мисля. Това тук е временно, така че после ще му мислим къде и как. Сега да ги изровим и другите двама. Тей. Просто влезват. Не знам как ще ги накараме. Въобще не ме гледай, не влизай вътре. Адам се не види. Влизай. Чакай, не дай бързо. Давай ти си. И... Супер. Упс. Това е за добре дошъл. Сега искам количката, моля. Защо трябва точно пък тук да стоите? Бръдни! Си. Да виждане. И още двама. О, чакай! Не бързай, за никъде не бързай. Трябва да си взема първо релсите. Упс. Не дей, чупи сега тук реквизита, да.
А! Къде бе? Абе! Къде бе? Тука беше! О-оу! Чакай, ти сериозно ли? Аз ли полудявам? Тук имаше... Виледжер! Какво се случва в този свят? Ха? Здрасти, да си виждал един твой близнак? Не? Аз го видях бе, тука беше. Чувам стъпки. Къде си бе? Този още е тук. Ще да видиш. Чакай бе, къде тръгна? Стой! Къде отиди бе? Чакай бе, ало! Стой бе! А, ето го и другия. Къде отиваш пък ти бе? Въобще ти си и помисли. Оня, какво прави там? Ха, интересно. Телепортиращи се вилиджери. Хич не ма гледай с този голям нос ми се качвай в количката и пали. Хайде! А сега музика ще го докарам тук, си няма на идея. Не! Разкарай се от пътя, бе! Стой, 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 стой! Хайде, влизай! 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 А, ще ги убия! Всички ти ще ги убия! Ще ги нарежи на парчета! Стой, бе! Упс! Мразя ги! Мразя ги! Мразя ви! Ти ще замъкнеш от тук или ти пръсна газа! Изчезвай! Мога за тука! О, те са двама. Добре, какво толкова интересно има там, че всичките ходят и там? Айде, ето, друга дупка. Тъпи виличе. Мразе. Прескарай са. Мисля бе. То пък къде? Къде? Защо? Как излезе? Какво се случва по дяволите? Те се клонират. Поудявам ли? Не съм луд, наколкото знам. Един. Два, три. При малко бяха и двама. Дами и господа, ще се видим след малко. Хич не ме гледай така. Хич не ме гледай. Просто так. Влизай вътре. Така, този е последния. Трябваше да го добутам, чакай от там до тук. Влизай вътре. Тей, вече всички са на място. Се надяваме безопасност и не знам защо. Но всички им харесва да се трупат в този ъгъл. А, не знам. Има нещо интересно в този ъгъл явно. И сега трябва... Какво щупи? Сега трябва някак си да ги накараме да се размножават. Да си обърна първо тук това. А, обаче как? Си нямам и на идея. Тук трябва да почистим. Така, сега ще отидем да вземем няколко стълби. Офа, стълби. А, врати. И ще пробваме така.
Уф! Това беше досадно с тия вилиджери. Едно такова ми трябва. Тук има... такова дърво. Даже още малко няма да е зле. И сега. Нямам си на идея как работи цялата работа с размножаването на вилиджери. Затова просто ще импровизираме каквото стане. Знам, че трябва да има врати и трябва да има вилиджери. Така. Сега. Някъде трябва да направим, да поставим вратите по този начин, че да самите вилиджери да отчитат, че това нещо трябва да е къща. Как обаче, не знам. Затова просто ще ги направим ето така. Така. Упс. О, ау! И така, ето тук някъде трябва да има къща. За всеки случай ще поставим тук врати да има. Така. Ето, къща. Тук някъде това е къща. Избирайте си. Готово. Ще поставим и малко вътре. Да, една-две вътре. Ага, и аз съм добър на тази игра. Къща. Ето и къща. Тук някъде трябва да има къща. Упс. Защо? Чакай бе, това е още не е готова къщата. Добре, мръдни се. Виждам сърчица, значи тук някъде има къща и това работи. Така, има още две. Ето тук и тук. Готово! Вече сте уредени. Сега някак си те изляза. Така, готово. Чува се хмъкане, чува се, виждат се сърца, значи работи. И да, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, може да дадете един позитивен вот за клипа. И ще се видим в следващото видео. Довиждане!